Така. Здравейте на всички в този мой профил в YouTube. Тук ще качвам за Roblox и там. Само да кажа, ако може да ме последвате тук, тъй като искам до края на тази година да събера около 100 последователя, максимум 200, максимум. Ако не стане, не стане, но за тази година искам 100 последователя тук в YouTube. Така че, ако може да ги направим по-бързо, не от края на тази година, колкото възможно по-бързо. Така че, моля ви, последвайте ме тук. Няма какво друго да кажам. Освен, тук да ме последвате и да станем една голяма общност от пеперутки. Аз също няма общности, но просто моите последователи са моите пеперутки. Така че, хайде да съберем толкова последователя. И който иска, тъй като в момента аз играя друг профил в Roblox, тъй като ме банаха и не можах да си вкарам провата, тъй като я забравих. И да. Само да мога да скачвам, тъй като нещо се бъгва. И може би, ако искате, в момента играят нов профил. Как си да е? Явно някои от моите стари видеоклипове ще ме виждали буквално не от тук. Не от този профил, имах няколко други профила. Един много як профил, където качвах и за Bloxburg, за Roblox. През много неща качвах. Може би сте ме виждали, ви е попадало окото. И да. Но ако искате, ме последвайте, но казах какво искам аз. Но вие, ако искате, ме последвайте. Само ако искате. Ако не. Ако не съберем до края на тази година, то последователя ще се откажа с последователите. Просто ще си снимам без така последователи. Просто тъй като аз искам да снимам, няма значение за мен толкова много последователите, но все пак. Все пак ще искам да ме последвате, ако е възможно. Ако не ме последвате, няма да ви карам на сила. Така. Ако съм по принцип не такъв, просто Просто съм станала. Отдавна съм станала, просто. Сякаш че още не съм се разсънила. Така че Но ако искате да ме последвате тук, пак казвам, няма да ви насилвам. Това е. Чао!